спирането, често нощно ставане, болки, чувство на неотложност или дискомфорт. Не отлагайте преглед при уролог. 10 нови метровлака влизат в експлоатация от днес. Мотрисите са на стойност 80 милиона лева и са закупени с пари от оперативната програма Околна среда. За сега влаковете ще се движат по първия и втория лъч на метрото, докато бъде завършен третия метро диаметър. Предвижда се мотрисите да превозват нови 85 000 пътници. С подробностите слушаме Евелина Стоянова. След пускането на новите 10 влака, пътниците на Софийското метро в Мейнстрайпинг ще бъдат ремонтирани. Сочи Петър Таков на метро. Економични, енергийно ефективни, 25% економия на електроенергия гарантира. Около 50 000 лева е за столичния метрополитен. Това са спестени средства, а само от този ефект. Това всъщност е изключително важно за хората, които работят удобна, модерна, съвременна техника. А за софиянци това означава по-комфортни влакове по софийските линии на метрото. По думите на министъра на околната среда и водите Искра Михайлова, пускането на новите метровлакове ще доведе до намаляване на вредните емисии във въздуха. Ние подобряваме качеството на атмосферния въздух, намаляваме трафика на движение